Остига го малко да си опъне. Остига да си опъне, остига да си опъне. Не бе, очаквам двигател. Нищо не бе. Чай да сляза малко. Чакай съм. Ела го отрепи тук си, бе. Айде. Брачет, немає, брачет. Я товарим тебе се. Голямото куче ми ще живее, Оля. Сега някой шумче. Ага, няма, ти ще е голям. Не е 10 на кило. Не, ти ще е голям. Тя неговата пръчка е корал. Че направя му крив тук. Няма малко аванс. Не бе, има бе. Махни тази пръчка, Мишо. Тя не пречи. Той ще каталя със спокойно. Иска бавно комита, ще бърза. Шкоми да. Не мога повече. Чай го. Да, ще говори, как не говоря, сега ще... Ще тръгнем, той сега ще умали. Я ще го държа нагоре, бал съм тъл газа. И то скипи тук. И то, знаеш че са. Дай го скарайте тук. Лекичко. Не съм го включил. Добре, тежи малко. Обаче се взе да излиза. Само внимай куките. Ще ме видяме. Няма го отпускаш, държиш му тъй. Айде си. Пръчка. Пръчка да пи вода. Пръчката нагоре. То голям борба, бе, човек. Ти се изпочи, бе. Че ще удари. Аз им кажа, че тук трябва да доим. Защо не те слушат? Защото са глочи. Пи вода, пръчката. Пи вода. Майка му стара. Викай върхара да ева. Кой ще да черпи на ведро? Къде е живота? Опа, хубавец. Вай, голям съм, голям. 15, остави ме го. Сега искам само те да го изкараш до отвънка. Голям съм, човек. Колко голям бе? 15. Хвърляй го бе, баба. Аз кода прекът го фанче. Бе, аз като го видях колко е голям, направо се аптаковах. Пи вода! Къв беше удара от ръка? Готино ли, а? Като не му се бори. Ама рязко ли те взе или постепенно? Първия път ме удари, втория път, като че ли го усетих, че той тръгна нагоре. Аз ще трябва да опъва това нещо. Видяхте ли го? Видях го, аз го видях. Надири го. Какво да набирам, аз не мога да пусна. Той умаля. Нищо, той ще... Кой, Сомън или аз? Не. Сомън... Той сега ще спи и ще тръгне по-скоро. Айде си. Той взе въртилотите да го еба, майка. Да върти. Ти си. Задръж му само. Значи помня Фейсбук, Мейсбук. Добре. Ама снимаме ли? Снимаме клип, прави всичко цялото вадене, вече сме на 3 минути и 40 секунди. Помня е потен като... Абе, път нямам още, ама. Той се е прикавачил. Чакай се. Не бързай. Не е много голям бе. Стой го, нека още един път да излезе. Дай го ще ме отгани. Няма. Дай го трябва. Той се предаде вече. Няма къде да се. Чай, браче, дай го. Дай да не скъсаме нещо. Иван, що ми иска? Го фане да го фаща. Добре, голям бе. Чакай, тази бълбучка какво е? Тук излезна. Тук излезна бълбучка.
Ще беше го изморим, ще дойде баба. Хубаво е фанат. Той отлетен. Кавачен пред кръста. Пред врата. Ще го души тя. Ударя на перката са модерни. Един живот. Ай, Изпусна въздух. Чили на нашата перка ма изтрах. Няма да. Таскомите е. Закачай го, братче, ще го изтаровите накрая. Много се забавихме вече 6-та минута. Мога да изкараш толкова бързо. Чакай. Чакайте сега. Това ли се е случило? Се пази, вънка и... Аз не се пазя, то не е нищо в устата. долу. 20 хила дали ще има? Клас. Браво. И много ще хвана. Ау! Как ти спряска? Един по един само. Дядай канчета. Братче, тудай го вече. Ма не те с канджата, отдолу нагоре са без канджата. Не отгоре. Не отгоре, те ще го скъсаме. Тебе трябва да предаде, бе. А? Чакай, Иване, фащай го. Не, чакай. Дали светлината го шаш? Иди. Чай, братче, иди с... Добре. Не, аз мога ще усерим Нищо, бе. Няма, отваряй трума, Весо, отваряй трума. Отваряй трума. Весо, Отворил се. Ти се отваря. Аре, Дигай. дърпай, че утли се. Нагоре. Това го дигай нагоре. Копчиш нагоре. Се дига, човек. Това е кресло. Клясъл. Няма клясъл. О, краката. Какви крака, бе? Ние фанахме 20 кила сом. Какво викаш? Ела, бача, уби, бахме ги огъза толкова. Дай, братче. Добре, Аз късъм. Голям си. Клещите, там са до Весо Песа пак. Добре. Бай Пес, Вземи кантарчето го закачи, бе. Не. Без дай му клещи. Там виж къде са клещи. Не, те не са, там имат чувство нови. Те не се отварят. Добре. Ще е много и трудно. Не знам как сте вадили голям сом. Аз да... Той е хубав фанат, бе. Що, бързо излезе, какво искаш ти? Бързо, 10 минути няма.